Пазим българското, едно изключително мероприятие от българи, юнаци, патриоти, които работят във всички посоки, за да може това, което е характерно за бита и поминъка на нашата родина, да излезе пред хората и да бъде видяно, така както е и българското овчарско куче, живо потвърждение на историята ни, така както са българските носии, така както е българската външност и визия. Всичко това ние възраждаме естествено под главната егида на Калин Владов. Да сте живи и здрави, заповядайте, чакаме ви! Обичайте българските традиции, спазвайте ги и вярвайте в България. Бъдете живи и здрави, весели празници! Да живее България! Здравейте, пазарджиклии! Приканваме ви на 6 януари да заповядате на едно изключително събитие, което ще бъде за първи път в Пазарджик и ще бъде традиция. Скъпи родители, докарайте си децата, за да видят и да запомнят нашите традиции, за това, което са се борили нашите отечественици, като Левски и Ботев и всички останали патриоти. Нека да съхраним българското и да запазим българщината. Обичайте се и до нови срещи! Сестри и братя българи, пазарджиклии, нека всички заедно да съхраним и възродим българщината. Да живее българския род и духовност. Заповядайте на 6 Йорданов ден всички заедно да бъдем. Скъпи съграждани, елате на 6 януари на тази свещена земя, пропита с кръвта на нашите деди, да съхраним българщината. Да живее България! Да живее България!